След 11-месечно прекъсване, България отново има редовен кабинет. Правителството Денков-Габриел заработи в среда на тежка институционална криза и застой. Моята благословия гърбина да ни е яка. Това ни чака. 9 месеца по-късно, след над 270 дни в управлението, над 40 заседания, над 600 решения и над 300 постановления на Министерския съвет, България върви към нормалността. Бяхме наясно, че задачите са трудни, а подкрепата несигурна. И въпреки всичко показахме, че сме екип, който може да се отърси от политическото честолюбие, да се издигне над злободневните атаки и да се съсредоточи върху проблемите на хората. Въпреки рецесията в Западна Европа, българската икономика продължава да расте с близо 2%. Инфлацията е на най-ниското си ниво за последните 2 години и продължава да се забавя. Осигурихме по-ниски цени на основни продукти. В подкрепа на родната продукция, земеделските стопани получиха над 3 милиарда лева финансова помощ. Икономиката ни расте с темпове над средноевропейските, с рекордно увеличение от 30% на чуждестранните инвестиции за последните 14 години. Втори сме по ръст на заплатите в Европейския съюз. Доходите нарастват 2,5 пъти по-бързо от инфлацията. Туристическите нощувки са се увеличили с над 27 милиона. Дванадесет години. Толкова отне на България, за да се приближи към сърцето на Европа. След дълги и сложни преговори, от 31 март ще пътуваме свободно по въздух и вода в шенгенското пространство. Днес може да се поздравим с този безспорен успех на българската държава. Новият антикорупционен закон, промените в съдебната система и в Конституцията върнаха доверието в страната. Когато говорим в един глас и отстояваме интересите на България, можем, постигаме и вървим напред. If I could decide it, we would want you to be a full member of Schengen immediately, completely, including land borders. Следващата крачка – премахване на проверките по сухопътните граници. We face the most challenging security environment in decades. Your country plays an important role. Президентът Володимир Зеленски посети България за първи път по покана на премиера Денков. 2 години след началото на войната се срещнаха и на украинска земя. България потвърди неизменната си подкрепа към Україна. Я хочу подякувати тобі, Болгарія, за підтримку захисту життя і свободи наших людей. Сухопътните войски са гръбнакът на българската армия. След 35 години очакваме първите доставки на нови бронирани машини. Ден след като Хамас започна най-голямата си атака срещу Израел, България евакуира своите граждани, пожелали да напуснат страната. Солидарност, благодарност и координация. Така бих определила трите ключови послания, които днес с премиер академик Денков и ние предадохме на държавата Израел, израелския народ. Благодарност, защото България първа най-напред успя да евакуира своите сънародници. По инициатива на премиера, България бе домакин на регионална среща на високо равнище.
за изграждането на транспортен коридор от Солун до Констанца с възможност за удължаване до Молдова. България стана 32-та държава, част от споразуменията Артемида на НАСА за сътрудничество в космоса. Bulgaria is an extraordinary partner for the United States, for Europe. We see that playing out every single day in a whole variety of ways. Един ден, когато днес ще стане вчера, а утре ще бъде днес, когато путиновци и лукашенковци ще бъдат само една срамна история от историята на техните страни, а децата ни няма да бъдат принуждавани да бягат от войната сами, с паспорт завързан за вратлетата им и телефонен номер изписан на ръчичките им, тогава тази мечта може да се сбъдне. Наша е отговорността, свободна, демократична и обединена Европа да пребъде. Следващата цел – България в еврозоната на 1 януари 2025. Прогнозите за фалит на държавата не се сбъднаха, а бюджет 2024 отново е с фокус върху хората. Увеличени са заплатите в образование, здравеопазване, социалната сфера, култура и много други. Последните бюджети системно и значително повишават инвестициите в хората. Осигуряваме социална подкрепа за семействата с деца. Най-добрата социална програма е хората да имат стабилна и добре платена работа. Раждаемостта се повишава. За първи път след началото на прехода семействата отново влизат в модела с 2 деца. Държавата ще финансира общински проекти с над 1 милиард лева с максимална прозрачност и контрол върху харченето на всяка стотинка. След 3 години усилия, България вече има своя първи хеликоптер за спешна помощ по въздуха. Това е само началото и след 1 или след 2 години за нас това ще бъде стандарт, така както и в другите европейски страни. Спешната медицинска помощ вече разполага с високопроходими линейки за труднодостъпните райони. Направихме първа копка на автомагистралата Русе-Велико Търново. Напълно изграден е целият лот между Калотина и Драгоман от автомагистрала Европа. Пуснато е движението през тунела Железница, най-дългият в България. БДЖ ще се модернизира с 70 вагона от Deutsche Bahn. България прекъсна енергийната зависимост от Русия. Започна работата по 7-8 блок на АЕЦ Козлодуй. Това гарантира и дългосрочно по-ниски цени на електроенергията. Успешно завърши рехабилитацията на ПАВЕЦ Белмекен. Не ни подминаха и природните бедствия. Всъщност на ДКК бяха дадени няколко стотин милиона лева, които биха били предостатъчни за ремонти на основните язовири. За съжаление в момента нито ремонтите са направени, нито е достатъчно ясно къде са средствата. Спряхме изтичането на стотици милиони с непрозрачни поръчки и защитихме собствеността на държавата в Пловдивския панаир. Върнахме си контрола на Капитан Андреево с държавна лаборатория за изследване на пестициди. Направихме финансирането на спорта прозрачно. Въпреки атаките, дезинформацията, 2 вота на недоверие, местните избори с провокации и саботажите. Залога през следващите дни, седмици и месеци е изключително голям. За да се опитаме да развием проевропейската посока, антикорупционната посока, защото дълбоко вярваме, че това е начина да направим България едно чудесно място за живота.